Продължаваме разговор с моите гости. Вие може да задавате своите въпроси на телефона в студиото 975 25 55. По-рано в разговора споменахте, адвокат Митова, че 500 лева са глобите. За какво ви го обяват? Това не разбрах. Ами, за какво ли не? За съжаление, трябва да го кажа. Мене специално съвсем наскоро ме предупреди съдия. Няма да казвам дали е госпожа или господин, съдията. Предупреди ме и се вписа в протокола, че при следваща неуместна забележка ще бъда глобена с глоба в размер на 500 лева. А неуместната забележка според съда беше въпросът ми: мога ли да си погледна в тефтера дали тази дата ми е свободна? И когато отворих тефтера, се оказа, че датата не ми е свободна. И уведомих съда, което не е протоколирано. Съда каза: аз вече съм определил дата, адвокат Митова. При което аз казах: значи вие считате, че аз нямам място в този процес. И съдията каза: секретарят да запише: при следваща неуместна забележка се предупреждава, че адвокат Митова ще бъде глобена в размер на 500 лева. Ето това е един от примерите. За съжаление, ние сме много уязвими. Има съдии, говоря за единични случаи, защото повечето колеги съдии са много разумни, много мъдри. По същия начин мога да се изкажа и за колегите прокурори. Но има единични случаи, в които нас ни глобяват за това, че уведомяваме датата, че ни е заета, че предварително сме приели да участваме в дадено производство пред друг състав и съдията съвсем тенденциозно заявява: мен не ме интересува, моят съд е по-важен от този на останалите. Добре, в такива случаи има ли кой да ви защити? Уведомявали сме за един много фрапиращ случай в окръжен съд, адвокатския съвет. Ами там сме доста адвокати, наказателно е производството, доста са и подсъдимите. На практика се оказа, че съдията по делото не желая да се съобрази с ангажиментите на колегите. Да, действително, когато сме 10 души адвокати, всеки е заед, трудно се определя дата, но пък в края на краищата да се налага санкция глоба или да се дава предпоставка за стигане до там, тъй като един адвокат не може да се държи безотговорно и да не се яви на дело, което предварително е поел ангажимент. Проблема идва и от това, че неговото изявление, че е зает, не винаги се вписва в протокола. Това е другият проблем. И след Какво това се вие как ще вписва в докажете? протокола? Ами много трудно доказваме. Искаме изменение, поправка на протокола, то си е цяло производство. Едва ли не нашите клиенти трябва да ни бъдат свидетели и в крайна сметка пак зависи от това дали съдията ще допусне поправка на протокола, снема обяснение от секретаря. Предвидена е една възможност, за да няма манипулации в протокола в последствие, една възможност за въвеждане на техническо средство, звукозапис на самото съдебно заседание. Това е интересен въпрос, който ще коментираме, но нека сега да чуем зрител. Здравейте! Добър ден! Добър ден, слушаме ви. Искам да споделя една моя болка. Предприела съм продажба на непокрит имот и тъй като се доверих на едно лице или двама, те поеха ангажимента. Няма да обяснявам как, по какъв начин направих пълномощно и така нататък, тъй като на мен за първи път ми се случва това и нямам опит, естествено. Но искам да задам конкретния въпрос, за да се направи продажба зад гърба ми, с други думи. Какъв документ е нужен за наследници или родствени връзки? Защото нотариален акт може ли да се извади при продажбата с документ за родствени връзки? Там, където, примерно, има грешка или умишлено е допуснато друг наследник. Аз ще ви помоля да останете на линия, тъй като не бих могла да ви откажа отговор на въпроса при наличието на 4 адвокати, въпреки че темата е друга. Прощавайте, но тъй като тази гражданка развива един казус с много неизвестни, не става ясно. Не става ясно. Във всички случаи абсолютно съм сигурен, че колегите незабавно ще ме подкрепят, тъй като става въпрос за разпореждане с един имот. Нека тази гражданка се обърне към колега, защото колегите са отговорни пред закона.
Нотариусът е човекът, който ще прочете това, което му се представи, ще сравни лицата и документите и толкова. Но колегата е отговорният пред закона, колегата е този, който ще, ако тя изрази пред него ясно своите идеи, какво иска да постигне, предполагам, че ще й даде достатъчно компетентно мнение, ще й помогне за изготвяне на тези документи и ще може да сегментира всяко нейно желание в документът, който ще подготвят и евентуално ще използват. Вашия съвет е да се обърне към адвокат, не към нотариус. Във всички случаи, след като става въпрос, той дори колегата Янев има много интересни наблюдения, след като става въпрос за такива сделки, нека гражданите разберат и ясно различат отговорността на всяка от юридическите професии къде е. И да не разчитат, че някой ще им подготви документите по различен начин или някое лице, което се представя за брокер или не знам какъв, ще им подготви нещата. Адвокатът е този, който ще го направи и защо, може би... Един от големите обществени проблеми напоследък е измамите, свързани с недвижими имоти. И една голяма част от условията, за да се стигне до тези измами, са, че в сделката не участват адвокати. Много хора събират цял живот пари, за да си купат жилище и го купуват без да ползват адвокат. Не го казвам с цел да привличаме клиенти или че ние имаме изгода, но считам, че е голямо безразсъдство и проява на така незащита на собствените интереси. В един много важен момент от живота на човека, такъв се случва един или два пъти в живота си, човек купува жилище, да не си ангажира защитник. На практика се ползват брокери, които имат други интереси. Те имат интерес сделката да стане, дори и да се видят някакви дефекти или някакви съмнения да се породят. Те се неглижират само и само да стане сделката. Втория съществен проблем е, че не считаме за редно при сделки за недвижими имоти да се изповядва сделката само от нотариус, който да изготвя и нотариалния акт. Нотариусът има функции по-скоро на орган, който проверява редовността на документите, орган, който проверява самоличността и законовите условия, които са налични. Но би следвало той да има само контролни функции, да няма колизия, да няма колизия, в която той и да изготвя нотариалния акт, защото в този случай той се явява заинтересован тази сделка да стане. Да, само искам да се включа да кажа, че да кажем в Америка една държава, печата, нотариалния печат се бие от някакъв чиновник. А тук, в случая, както колегата казва, нотариусите играят роля и на адвокати. При мен в момента имам дело за продажба, т.е. за замяна на недвижим имот апартамент почти в центъра на София срещу телевизор и доплащане в пари. Просто човек е бил измамен, полуопоен и тази сделка в момента е предмет на съдебно дело. Но вече той е загубил апартамента си и в последствие почина. И си съсипа живота този човек. Нека да чуем отново зрител. Здравейте! Здравейте! Искам да кажа по повод глобите, които получаваме и както адвокати и много други хора. Аз се представя, аз съм контролер в градски транспорт в един средно голям град след Пловдив. Значи по правилата на фирмата, вътрешните правила, ние също имаме санкции, които, примерно, пътник, който се е укрил и в момента на висша контрола, той не е таксуван, моята глоба е 100 лева. Но това, че аз трябва да гледам работата си вътре в рейса, кой слиза и кой се качва и да следя е моя отговорност. Така че аз си я понасям, ако не съм си свършила добре работа. По повод на госпожа Мариана, фамилията не запомня, която е адвокат и която каза за глобите. Значи всички имаме графици, по които знаеме кога сме заети и кога не сме заети. И примерно едно дело, когато вие си знаете месечния график, седмичния график, никой не може да ви глоби, която и да е съдия, че в този ден, в същия час, в който вие не можете да бъдете на 2-3 места едновременно. Госпожо, само да ви кажа нещо. Адвокат Митова ви моли да останете на линия. Във връзка с това, което казахте, може би има да ви зададе въпрос. Благодаря. Аз се уважавам, гледала съм я. Благодаря. Аз също ви благодаря. Много се радвам за това, което казахте. Ние също държиме да си понасяме глобите, когато ги заслужаваме. Но не считаме, че при неявяване в съдебна зала на подсъдим
или при неявяване на свидетел в съдебна зала, глобата трябва да бъде за него 100 лева, а за адвоката 500 лева. Ние си знаеме графиците много добре, но това, което казахте, че никой не може да ни принуди и да ни глобява, аз ви каня на мои дела, колегите също ще ви поканят. Елате да видите как морала и закона и правдата се разминават. За съжаление е така. Госпожо Мариана, извинявайте, че фамилията, удовлетворена съм. Приятен ден. На вас също. Всичко добро и на вас. Адвокат Митова, вие споменахте за техническите записи. Какво е положението? Разрешени ли са те? С каква цел се правят? Разрешени са, за съжаление, обаче практически не се използва това, което закона ни позволява. Аз съм убедена до момента всички колеги, с които съм разговаряла, че те са една необходимост, много належаща, точно като промяната, към която в момента ние се стремиме. Всички адвокати се стремиме към една промяна. Но защото не се с тези вземат предвид записите. Не, че не се вземат в предвид. За съжаление, много малко зали са оборудвани. Аз лично поисках съвсем наскоро да ползваме по едно дело. И ми беше отказано, въпреки че имаше микрофони, с мотива, те не работят. Тук е ролята на адвокатския съвет. Този адвокатски съвет, пред който ние си плащаме членския внос. Софийски адвокатски съвет. Неговата роля е да отиде, да проведе срещи и да каже: колеги, съдии, моля ви се, оборудвайте си залите. Вие сте тези съдиите, които изпълнявате, спазвате и съблюдавате правилното изпълнение на закона. Щом в закона пише, че има такава предвидена възможност, ако обичате, извикайте си фирма, нека да ви оборудва залите, за да може и ние адвокатите да работим спокойно, а не да търсиме думите си в едно заседание, след като оспорваме протокола, който е изготвен, и това, че, ето казвам го с пълното съзнание, той е манипулиран. Или, ако не е манипулиран, то секретаря, който го записва, е допуснал технически грешки. Те не са технически грешки. Не са технически. За съжаление, аз ще дам един пример. Аз казвам, че 2 допуснати свидетели от общо поискани 5 са ми малко, за да си докажа иска. При което искам още 2 свидетели, които ще установяват различни факти и обстоятелства от тези допуснати 2. Тоест аз искам нови 2 свидетели. А в протокола е записано, че адвокат Митова е казала, че иска 2 свидетели, които ще установяват същите факти и обстоятелства, като предишните допуснати 2 свидетели. Което е като прищевка, звучи. Звучи нелогически, абсурдно, да. И аз самата се засрамих, когато прочетох, защото излиза, че както и да няма да коментирам. Не бива да се стига до там. След като закона дава възможност, залите трябва да бъдат оборудвани. Да. Нека да чуем отново зрители, ще продължим да говорим. Здравейте! Ало, добър ден! Добър ден, слушаме ви. Права е адвокат Митова, че при липсата на реакции от различни видове инстанции на обикновения българин му се налага да води дела, които натоварват и съдебната система, и джоба му. А не би трябвало да е така в една правова държава. Поздравявам водещата, че е успяла да събере 4 адвокати в студиото си. Благодаря. И бих искала да се възползвам с един въпрос. Колко е давностният срок на неплатени сметки на Топлофикация и колко на Софийска вода е давностният срок? Предполагам, че това интересува много зрители. Предварително ви благодаря. И аз ви благодаря за вашето включване. Да? Има установена съдебна практика, която се наложи благодарение единствено и само на огромната борба, която положихме ние като адвокати, и благодарение съответно и на професионализма на търговското отделение на Върховния касационен съд. Вече безспорно е, че давностният срок е 3 годишен, както за главниците, така и за законните лихви върху тези главници по отношение плащанията, които са ежемесечни, както са установени за Топлофикация, и съответно всички останали срочни плащания. Така че в този смисъл смятам, че няма да има от тук нататък проблеми
и гражданите ще могат да защитят правата си. Давностните срокове и за двете дружества са 3 години. Те са периодични платежи. За всички периодични платежи, съгласно закона, давностните срокове са 3 годишни. Имаше колебания, все още има състави в районния съд, които решават по различен начин, но тръгнахме към уеднаквяване на практиката и съответно и Върховния касационен съд излезна с няколко решения в тази насока. Добре, и да се върнем отново към темата. Защо този път изборите се проточват толкова дълго? Проточват се по няколко причини. Една от причините е, че се провеждаха некоректни избори. Стигна се до един феномен в историята на адвокатурата, че ние, адвокатите, трябваше да се обърнем за помощ към съда, за да се установи, че изборите, които са били проведени за наши ръководни органи, са били манипулирани. Или, да не казваме така малко остри думи, но не са били проведени законосъобразно, което бе безспорно доказано с назначени вещи лица от съда. Мога ли да допълня колегата? Това е основният въпрос. Значи, пак ще се върнем в началото. Нека преди това да чуем един зрител, който ни очаква доста време. Извинявайте, запомнете мисълта си. Да, здравейте. Добър ден. Добър ден, слушаме ви. Здравейте. Чакам да ме включите. Включен сте вече, слушаме ви. Дали там трябваше да ми казахте да ме включите с водещата? Да, го разговаряте с водещата, слушаме ви. Докато има съди като Кремена Големанова от Габрово, от районен съд няма да има. А рейтинга им пада за това, защото тая адвокатка е много права. Съдиите не се съобразяват с абсолютно нищо. Те само гледат трошоветите и приятелството. Господине, явно сте лично засегнат и възмутен и може би вашия казус подлежи на така по-задълбочено разглеждане. Затова оставете вашите координати. Ние ще се свържем с вас да продължим по темата. Адвокат Тончев. Значи нещата тръгват оттам. Властта, както казахме, недолюбва адвокатите, защото те наистина придават едно достоинство, едно равноправие на гражданина в институциите. Иначе гражданин, оставете го без адвокат и той е просто един изпълнител, един човек с наведена глава, който слуша менторския глас на чиновника и се съгласява с всяко безумие. По този повод властта, за да може да реализира своето така нежелание адвоката да участва пълноправно навсякъде, решава веднъж по законодателен път, втори път с слагане на някакви услужливи хора в адвокатската колегия, защото те са тези, които биха придали сила на нашето недоволство и те биха го реализирали и биха изравнили нещата така, както са записани в закона. Значи, ако отворите закона, ще прочетете прекрасни неща. Адвокатите, в закона за адвокатурата казвам, адвокатите са приравнени по права, достоинство, нужно и необходимо уважение, което следва да получават от институциите. Едва ли не, моята адвокатска карта ме приравнява с магистрат. То е така по закон. Но ако следва аз наистина да реализирам това свое качество, това дадено ми от закона достоинство, значи забравете, колежката ще преведе едни примери, които сами по себе си са достатъчно унизителни, за да разберете за какво става въпрос. Но за конкретният избор. Изборите, тъй като досега вървяха в едно съгласие, едно раболепие. Виждаш ли, тези са, подреждат се листите, гласува се и дори не е тайна, че част от колегите, ако за даден орган са регистрирани 30 кандидати, значи до такава степен тяхната воля е потисната, че те, ако органа е 15 души, а пък са регистрирани 30 кандидати, те просто втората половина 15 ги задраскват и са избрани първите 15. А пък първите 15 се подреждат от управата на Софийския адвокатски съвет и избирателната комисия. Дори сега имаме такъв феномен.
колеги, които са предложени от други колеги за избор в ръководството. Те, вписани в този дневник на регистрация на предложенията, да речем са 5, 6, 7, но сега съвсем умишлено са преместени във втората половина, някъде долу, да не се виждат, да не са между първите. Разбирам. Нека да чуем зрител и ще продължим. Здравейте. Ало? Добър ден. Добър ден. Извинете, предаването ли? Да, откровено, слушаме. Много ви моля, искам да съобща и аз му и мътичко, но много малко ще може да ме разбере, защото нашето е 30 години битки. И това е в Радомишкия съд. Два пъти вече дадоха край на делата, съдия и изпълнител 3 пъти идва и не може да реши делото, защото всичко е шастмаджийска работа. Господине, къде може и как може да дойдем от телевизията и това да го споделим всичко, защото 30 години са. Сега ще ви кажа, останете на линия и оставете вашите координати, тъй като времето ни напредва, а темата, която обсъждаме е друга. Близка е все пак, свързана е с това, което вие казвате, но е друга. Значи и конкретно, на последните избори, които започнаха, реално започнаха през 2010 година, месец януари, до сега, значи посредством процедурите, които предприехме, първо доказахме, че неправомерно е да се лишат 1117 души, т.е. адвокати от Софийска адвокатска колегия, т.е. 25% от Софийска адвокатска колегия, колегите бяха лишени от право да гласуват поради едно забавено плащане на членския си внос. Ограничени тяхните права, професионални и граждански. А второ, когато Върховният касационен съд по едно много емблематично, бих казал, дело с номер 1313 от 2010 година по жалба на една малка част от адвокатите или, напротив, една внушителна част от адвокатите депозирахме пред Върховния касационен съд и беше назначена една безпристрастна, много точна, много ясна експертиза от хора, които са участвали в районни избирателни комисии, въобще в изборите, които се провеждат в Република България, констатират толкова много нарушения, че ние се смутихме, когато видяхме експертизата. Разбирам. И на два пъти изборите за адвокати, в адвокатска колегия за органи, на два пъти за този период от 2010 до днешна дата по някакъв начин се признават за незаконосъобразно проведени и отменени по повод многото нарушения. Що се отнася до нашето място, колежката ще ви каже на какви унизителни практики сме подложени и те се отразяват пряко върху гражданина. Гражданинът трябва да разбере. Обществото трябва да разбере това нещо. Ето тя колежка ще може да... Върша темата, която беше във връзка с изборите, започнали от 2010 година и продължаващи и към настоящия момент. В закона беше заложен текст, който математически беше невъзможно да се получи избор и този текст вероятно не е бил недоглеждане, защото той стоя с години и след като вече се получи конфликта на интереси, получиха се невъзможността да се изберат органи на адвокатската колегия, което на практика пък блокира дейността на нашата цялата колегия. Едва миналата година с Държавен вестник и изменения на закона, мисля, че брой 53 от 2010, се промени, като вече за допълнителния избор е допустимо и вероятно ще стане възможно избирането на адвокатската колегия. На практика ние и сега, в първата фаза на изборите, основния избор, ние няма да имаме избрани органи. Всичко това е благодарение на прекрасната нормативна база, която е приета и която стоя неизменена и към настоящия момент за основните избори. Това е по отношение закона. И в тази връзка ние сме тук не защото искаме да защитим нашите лични интереси. Ние, защитавайки интересите на колегията, на адвокатурата, по този начин се опитваме да защитим интересите на гражданите. Защото аз не мога да защитя интереса на този, който ми е доверил неговия казус, като едновременно трябва да съм на 2 места, физически не е възможно. И при положение, че вашите интереси не са защитени. Като закона ме задължава да се явя и на 2 места едновременно. Аз нямам правата дори на едни вещи лица
дори на най-обикновените хора, които се явяват пред съд, защото вещите лица, ако не са изготвили заключение, експертиза, делото се отлага. Няма отговорност. Ако са се забавили и не са го взели или не дойдат заседания или са болни, имат право да отложат. Ние, явявайки се тук в това студио, сме именно за да защитим интересите на гражданите, но за да можем да ги защитим, ние трябва да постигнем тези промени. Не случайно ние сме за тези промени, които декларираме. Разбирам. Нека да чуем отново мнение на зрител. Здравейте! Здравейте, аз за съжаление по-късно се включих, но исках да попитам какъв е давностният срок за лекарска грешка при настъпила смърт и в случай на лекарска грешка без настъпила смърт. До 3 или до 5 години близките на потърпевшия, които са доста изтормозени и заплатили доста средства, до колко години могат да си потърсят правата и дали въобще има смисъл, дали няма с техните пари лекарите да си наемат скъпи адвокати, да ги изкарат виновни и след това те да трябва да им заплащат. И най-вече какъв е давностният срок? Много ви благодаря. Всичко добро. И аз ви благодаря за вашето включване. Явно има много лични проблеми, които се споделят от ваши зрители. Ние, разбира се, нямаме нищо против да сме от полза и да дадем отговори. Може би следва да остават телефони тези хора. След като свърши предаването, с колегите ще обсъдим всеки един въпрос и така добронамерено ще се опитаме да удовлетворим техните въпроси. Но ние считаме за редно да дискутираме пред обществото едни общи проблеми, които не са частни и които принципно касаят правата на хората към правосъдие, които ние реализираме като техни повереници. Което със сигурност е много ценно за нашите зрители. Ние ще продължим да го коментираме и в друго предаване, тъй като времето ни напредва на финала на нашия разговор. Кажете, какви са очакванията ви? Какво смятате, че ще се случи на 9 април тази година, когато са изборите? Тези феноменално проточили се избори, които явно са много отговорни и за тях се крият съществени интереси, най-накрая ще приключат и то ще приключат с една много съществена промяна. До момента статуквото се пазеше най-вече благодарение на нашето, как да кажа, нашето неоправдано доверие. Ние, адвокатите, бяхме гласували нашите права и нашите сили на хора, които не ги оправдаха, което ние, за жалост, разбрахме с голямо закъснение. Оказа се, примерно, че в период на една обща тотална криза и в период, в който много адвокати мизерстват в буквалния смисъл, имаме и болни колеги, имаме колеги, които имат много лоши здравословни проблеми, семейни проблеми. В този момент нашето ръководство си купило последен модел Ягуар, какъвто няма и негово превъзходителство посланника на Англия. Представете ли си какъв парадокс? Англия е велика сила. Негово превъзходителство, английският посланник, който представлява тази велика сила и където тези коли се произвеждат, кара един скромен Ягуар от преди 50 години. Нашата председателка, като кинозвезда, все едно ще ходи на червения килим в Кан да се явява, кара последен модел Ягуар. Номер е САК. С специален номер, който също струва много пари. Това е един фрапантен случай, който аз се притеснявам да го коментирам, защото не мога да не използвам някоя обидна приказка, за да го кажа какво представлява по същество. Приемате го много емоционално. И това нещо, колега, че имаш нужда от при положение, че имаме толкова нерешени проблеми. Айде да имаме излишък на пари. Аз ви пожелавам от сърце успех и се надявам този път избора да е изключително добър и вашите проблеми постепенно да се разрешат, защото, както вие сами казахте, това е важно за цялото общество и за гражданите преди всичко. Ако ми позволите... Съвсем накратко, да. Ние очакваме, колегите се събудиха и в разстояние на една година нещата са променени. И ние очакваме, че нашите колеги ще осъзнаят тази възможност, която ще имат на 9 и на 17 април и ще я реализират към една промяна, която те отдавна вътрешно желаят. Нека да не бъдат пасивни. И само с 3 думи. Нека промяната да бъде към промяна в отношението към адвокатската колегия като цяло и всеки един от нас, защото ние заслужаваме достатъчно уважение за това, което вършим. Нека да бъде промяна на цялата съдебна система и прокуратура и останали органи,
с уважението, което ни се дължи по закони, което за съжаление не получаваме, не изискваме и за което да се преборим с новите органи и с новия адвокатски съвет, който ще бъде избран. Благодаря ви, пожелавам ви успех. Ние ще продължим с редовната ни рубрика "Имам право". Адвокат Чавдар Тончев ще остане и за юридическата ни консултация, за да ни разясни какви са нашите права, когато ни спре пътна полиция. Преди това реклами.